си бокс и кикбокс. Днес вечерта той прави своята първа среща по правилника на свободните двубои. В синият ъгъл от клуб Абсолюто Румъния, Ciprian Carausu. И неговият опонент в червеният ъгъл на 27 години, категория 77 кг, един от най-талантливите и обещаващи атлети на клуб Рио Пейн. Син голан по бразилско жиу-джитсу, голям опит в други бойни спортове, състезател по кикбокс, състезател по бокс, изключително активен състезател по бразилско жиу-джитсу, комплексен атлет, червеният ъгъл от Рио Пейн, София, Todor Zhelyazkov. Гилотината донесе победа на Todor Zhelyazkov.